Здравейте, потребители! Това е епизод 3 и сме решили да влезем отново в ада. Айде да не влизаме в ада, да отидем при Ендър Драгън. Какво ще кажеш? Ще ви покажа как можете да убиете Ендър Драгъна лесно. Аз знам един начин. Така, правиме първо портал към... Като влезем, аз ще ви кажа как. Нека първо направи Алекс, нашата велика строен. И ето тя слага перлите. Тако мисля, да кажи, че е хубаво. И чай сега, издигни се горе в небето. Чакайте сега малко да ще направя броня и такива. Нямаш ли? Не. Къде ги остави за Бога? Ето ги, сега само един. Ти си била с тях. И засели се отгоре в небето. И лъка е енчантнай. О, да, лък. Лък. Го е Чантай го с онова там. Абе, най-доброто. Ай, стрели също. Не, лъка, ако го... То може без стрели лъко. Да, ма, нека е добро, защото прави стрелите... Зацели се отгоре. От високо. И дами и господа, намираме се в края. Чувате, че вече сме при дракона. И малко ще ви сепне. Сме от края, ето го. Ето го. Ето, даже не посреща. Оставете първо да си му се зарежда. Сега първо трябва да му стържи силата. Не трябва ли я показваш на такова? Survival? Не трябва да се пушим. И сега тя ще ви покаже нещо много готино. Щом тук не може, вижте. Я изчакай дракона да дойде при тебе и се пробвай да го взривиш сякаш. Да се подпали. Изчакай го са. И Кейси ще натискаш в него? Да, с десен бутон. Не, изчакай да дойде дракона. Сега малко трябва да почакаме, я се огледай. О май гад, наближава. Хида. Вече близо. Бе, дека е то? Гледай се, бе. После ще се достави. Така, да ми госпожа, ще покажа само още един пък арми. Ето. Ай, само... Почваме да унищожаваме тези на дракона, които му зареждат живота и не може да го убием. Ако не се гледам. Малко тук не се вижда много добре. Лъкът. Мисля да няма задна камера на това. Няма ли камера? Ето го виждате ли? Вижте какъв е пич готин. Нали момиче? Може да е момиче, ама... То всички са момичета. Той е ендерманите. Ето, Си... виж тя разрушителя. Слендермен. Може леко да не се гледам, защото е размазана малко камерата, но нищо. Не си. Важното е, че малко се гледа и... Да. Няма малко да... че малко му взима живот, но той ще намери начин как да намери... Ето, виждате ли, пак си го замълни. Унищожаваш като унищожителя. Колко има още, бе? Тук са много. Не си много точна днес. Шегувам се. Тя е велика. Айде, така е, пич, няма ти позволи мене. Точно. Ето там има. Не си взела. Обърни се назад. Нема, бе. Ето, как да не има? Уния там за сянките. За сянките кой ще ги унищожи? Много са, бе. Това е най-трудното нещо, бе. Хора. И тя почва да го унищожава. И ето тя го побеждава с меча. Я си сложи тиква, ендерманите не те забелязват така, ако си на сервер. Ако си сложиш тиква на главата и си на сервер, ендерманите не те забелязват. Ето то! Ела ми, бе. О май гад, с камерата меч се гледа като голден меч.
Golden Sword. Golden Голда е най-простият материал. Ако си не правиш някакви си инструменти от него... Ей, виж какъв е страхлив. инструментът е типа нещо да се бира и за продаване. Да, или да си направиш часовник. Нещо там... Деле! Златна броня е готина. Виждате, и що му бил дракон ни дава такова яйцето и е много полезно. Ама доста май ще се бавиш. Ама този процес ще бъде доста дълъг. Въпреки, че всички искат четвърти епизод да създадеме, така че... И тя го бие. То малко бавно се забие, защото има много... Ами ще се върнем след малко, като... Му е малко живот.